Това ден продължава, уважаеми зрители, с поглед към политическия терен. Вече имаме и един арест. Затова и видяхте и предизборния каш. Арестът е на депутата Джейхан Ибрямов. Знаете цялата сюжетна линия, която се развива от миналата седмица. Тази сутрин адвокат Силвия Петкова и конституционалистът Орлин Колев бяха в Здравей България и говориха конкретно за юридическите опасения, съмнения и какво казва Конституцията. Знаете, възникват и спорове за това дали ареста има политически оттенък или е изцяло юридически издържан. Те първо ще видим обвинението как ще издържи, разбира се, и това ще ни бъде отправна точка, но нека да чуем експертите и след това през тяхната гледна точка ще стъпим на политическия терен с отражението на този случай върху предизборната кампания. Какво представлява всъщност завареното престъпление? Завареното престъпление означава да се хване извършителя на место престъплението, докато го извършва. Но в случая в публичното пространство има данни, че подкупът е поискан още на 25 септември, когато господин Ибрямов все още е бил лице с имунитет. И белязването на банкнотите и даването им на потенциалния заподозряно, условно казано да го наречем, всъщност представлява процесуално следствено действие по разследването срещу конкретна личност. Но ограничението на депутатския имунитет забранява да се извършват действия срещу личността на това лице. Което означава, че на този етап, по този въпрос, данните по-скоро сочат за незаконосъобразност на ареста, тъй като не става въпрос за заварено престъпление, а за подготвено разследване по престъпление, за което се е знаело, че е извършено. Засилената юридическа защита, която Конституцията и в последствие изборния кодекс дава на съответно на народните представители и на кандидатите за такива, изключват хипотезата на заварено престъпление. В случая, да, спорен е въпроса за имаме ли хипотеза на заварено положение. Идеята тук на имунитета е от една страна да пази съответния му носител, да не бъде неоснователно обвинен, но в никакъв случай не може да се крие зад имунитета. И така, продължаваме да коментираме тази тема, но през политическия и отзвук, заедно с Елена Дариева и Георги Харизанов. Здравейте, радвам се да ви видя. Здравейте. Здравейте, добро. Добър ден, благодаря за покана. Сега юридическия прочит го видяхме. Може би е редно отново да кажа, че тепърва ще видим обвинението как ще издържи в съдебна фаза, защото това ще ни покаже дали има наистина политически оттенък толкова силен и по-силен, отколкото доказателствата за другото. Но как се отразяват подобни събития на политическия терен в рамките на предизборната кампания? Може би на избирателя, първо да го поставим него в фокуса и след това на останалите участници в надпреварата. Избирателя, какво вижда? Избирателя... Имаме два плана. Избирателя като цяло и специфично избирателите на Движението за права и свободи, ако се върнем към големия субект второто преди разцеплението. Второто е доста интересно, защото първо ще видим как ще се разделят електората. Но... Всъщност фокуса попада върху това. Големия въпрос е как ще се отрази на избирателите на ДПС. От всичките данни, които имаме от стъпването на терени, от разговорите, включително имаме и включено наблюдение и различни дълбочинни интервюта по места, особено в смесните райони, показва, че като цяло тази кампания, ако има демобилизиращ ефект за избирателите като цяло и като цяло желанието за участие в следващите избори намалява, то сред електората на ДПС, доколкото там интригата е по-голяма и залога е по-голям, ожесточението нараства, има много сериозни географски специфики, но там наистина има една така градуса на напрежение е очевидно много по-висок. И от една страна, вижте, ДПС е много специфична политическа общност, която е сплотена през травмата на една държавна репресия от силови институции върху тях. Това нещо има силно спояващ ефект, имам предвид възродителния процес. И в момента действия като тези от последните дни будат едни кошмари от миналото, които сякаш бяха позабравени за една част от този електорат. Така че, все по-активното участие на институциите в кампанията като цяло няма много позитивен ефект сред всичките избиратели, доколкото на повърхността излизат темите за контролирания и купения вот,
тяхното, как да кажа, тяхното влияние се преекспонира до степен такава, че започва да произвежда да бъде контрапродуктивно за избирателите. Ние видяхме дори парадоксални нагласи, хора, които казват, аз няма смисъл да гласувам, след като контролиран и купения вод всъщност ще реши изхода от изборите. Добре. Нещо, което само по себе си е парадоксално, но демобилизира. Господин Харизанов, в този случай ще даде ли още хляб за опасения и съмнения, че едни хора имат едни институции и през тях се раздава правосъдие, ама не правосъдие и справедливост, а като чисто субективно понятие имам предвид. Вече ги дава. Съгласявайки се с тезата, заложена във вашия въпрос, то вече ги дава. И това усещане се засилва. Друг е въпросът, отново да кажем, дали има защо добри герои? Защо изобщо се случва тази акция? Защо изобщо народен представител, така казват, на някакъв паркинг и получава някакви белязани пари, какво изобщо прави там? Този въпрос не се отменя от очевадно предизборното разбързване на пазителите на закона и хиперактивността им в кампания. Продуктивно ли е това? Защото въпросът беше до какво ще доведе чисто политически. За избирателя. Не, България това не работи. Историята показва назад във времето, че ако е работило въобще, е работило в обратна посока. Добре, да, ма колко още ни трябва? Аз се чудя това пък, дали не може да се обърне в чисто мотивиращата сила хората да излязат и да гласуват. До кога? Седми опит, отиваме към осми вече. Много, преди да сме минали седмия. Много е хубаво, че професионалният социолог сред нас каза, че темата с купения вод е силно надценена. Тя продължава да е силно надценена. Когато се излъчват слаби кандидати, когато се правят слаби кампании, когато очевидно вътрешно партийни намествания на някаква решетка, за която говореха от продължава момента, аз така не разбрах каква е тази решетка, но те просто говорих за някаква решетка, че не са била променила. Когато заради тази решетка, при нареждането на мандатите и разпределението там на мандатите, кой къде е в страната и колко мандата получава ПП и ДБ, нали? Всъщност това се определи от метода на Херни и Майер. При тяхното определение, кой от коя партия колко водача да имат и коя партия колко водачи да има, в кои градове и така нататък. Не можем да включим с госпожа Дари в момента за решетка. Никой не може да включи. Никой не може да включи. Питайте генерала Танасов. Той каза, че решетката не се била променила. Каквото и да значи това. Когато по силата на тази решетка фаш човек от единия край на България, го праща за водач на другия край на България и той не успява да направи сериозен резултат, тогава не ти е виновен купения вод. Само това имам предвид. Купения вод става фактор, когато партиите са слаби. Ако те имат силни кандидати и си направят силните кампании, той няма да е такъв фактор и към днешна дата обаче, е силно хиперболизиран. За вътрешно партийния вод, доколко има значение купения такъв, се питам аз, защото сега ще се разделя електората на една цяла формация, която е вече на две разделена. Това се замислям. Получавали сме мистериозни фаворити, силно преференциални, които са избухвали с някакви хиляди преференции в рамките на дадени партии. Да, така че няма да има такива. Има доста феномени. Не знам дали ми е позволено сега, но се сещам за един конкретен номер. Да, всъщност в рамките на кампания трябва да бъдем изключително предпазливи, но нека да кажем за вашите зрители. Тежестта на контролирания и купения вод се покачва тогава, когато имаме ниска избирателна активност. Mm-hmm. В момента, в който наблюдаваме едно отчуждение, което, за съжаление, се задълбочава у избирателите и според нашите последни данни и всичките колеги, които минаха на терена, за съжаление, не забелязваме. Остават 20 дни до изборите. Днес сме седми. Изборите малко. Са Мога на 27. Да се случат чудеса до края. Но в рамките на кампания обичайно ние регистрираме нарастваща готовност да се гласува на изборите. Към днешна дата как? Към днешна дата не регистрираме такова нещо. Има вече 3 изследователски агенции, които огласиха своите данни. Избирателната активност се очертава по-ниска от тази на последните избори, които бяха в началото на юни. Тази, която мога аз да цитирам в случая в ефира, е на тренд. Под 30% е прогнозата на колегите от тренд. Именно. Което означава, нека да говорим в гласове, за да стане по-ясно на аудиторията. Ако не се лъжа, мисля, че това беше число. Ако излезат да гласуват
2 милиона от имащите право на глас, които са 6 милиона 800 хиляди, което всъщност установяват колегите. Това значи, че за да се преодолее 4%-ната бариера за попадане в парламента, са необходими едни 80 хиляди гласа. И ако тежестта на купения и контролирания вод според различни неправителствени организации и според постелекторални анализи, които се правят на такива дни необичайни девиации в гласуването при определени секции, значи този контролиран и купен вод обикновено се разчита между 200 и 300 хиляди гласа. Вие си давате сама сметка, че при една активност... Ще свърши работа. Именно. Ще свърши работа за една или друга формация. Господин Харизанов, ако има какво да допълните, заповядайте. Искам да влезем бързичко към възможните конфигурации. Костадин Костадинов ми гостува преди малко. Миналата седмица имахме Искрен Рабаджиев от ППДБ. ГЕРБ ги чакам тази седмица, защото миналата не дойдоха. За да чуем нагласите. Сега, Възраждане казват, тя е готова коалицията в 51-я парламент. ППДБ, т.е. ГЕРБ, ППДБ и Пеевски. ДПС на Пеевски, ново начало. Сега. ППДБ го отрича това нещо, ма категорично. На ГЕРБ ли се пада най-сложната задача? Първа политическа сила, но няма да има достатъчно, за да направят мнозинство. Да, на ГЕРБ се пада най-сложната задача. И мисля, че единствената изпълнима пак се пада на ГЕРБ. Единствената изпълнима? Да. Каква би била тя? Единствената изпълнима би било правителство в центъра, на което стои ГЕРБ като първа политическа сила. Това е единствената изпълнима възможно и в някаква степен устойчива. С кого е, тук е трудната задача, въпрос, който хем има своя очевиден отговор, хем няма смисъл пак да го даваме, защото почваме да обсъждаме нероден Петко. Истината е, че това са поредни избори, на които пристигат някакви хора в студията и казват, ето готова е коалицията. Преди тези избори, предишните, слушахме също, ето готова е коалицията. Те са готови, разбрали се сега, ДПС, има такъв народ. Какво стана? Разбраха ли се? Стана ли правителство? Всъщност това се чува от опоненти. То се говори непрекъснато и това е някакъв опит да бъде уязвен по някакъв начин Борисов, тъй като много от сюжетите за неговото уязвяване се поизчерпаха, поизхъбиха, показах своята несъстоятелност. Сега поредното е да се каже втори поредни избори, трети поредни избори, че той, видите ли, се е разбрал с Делян Пеевски. Това трябва да е някакъв много голям проблем, някакъв страшен негатив, който да отлее някакви гласове от Борисов, да го уязви и да намали преднината на ГЕРБ. Дали това работи? По-скоро не. А има ли носи ли някакъв успех нещо на хората, които го изричат? По-скоро не. Има ли истина в него? Логично по-скоро изглежда ли? Не. Имахме правителство ГЕРБ и ППДБ. Имахме несъстояло се правителство след... ДПС не може да го сложим в това правителство, защото това беше правителство по силата на официално споразумение между ГЕРБ и Продължаваме промяната, Демократична България. Господата Пеевски и Карадая символично дадаха своя глас на подкрепа в пленарна зала в деня, в който беше гласувано правителство, без никой да им го иска и без да има нужда от него. Нали така? А после? После се твърди, че да речем любимия кадър на Бойко Рашков, Калин Стоянов, изведнъж се превърна в човек на Пеевски. И това става някакъв ключов въпрос, който цялата държава трябваше да се вълнува, а той никога не е бил такъв. Господин Харизанов, извинявайте, който в момента го виждаме според, като водач на според моята журналистическо наблюдение и работа, искам да ви кажа, че ДПС си бяха доста наравни начала с останалите коалиционни партньори в ротационния кабинет. Така. Давам ви пример с протестите, с срещите от дясната страна на Николай Денков беше. Точно така. Точно така, на протеста с енергетиците Делян Пеевски беше говорителя на правителството и казваше. Украинската посланичка. Да, хайде да не влизам да не сгреша някъде. Но точно така. Всички сме виждали, че... Точно така. Ами, вижте, първо, бяха неформален първо, природата не търпи, първо природата не търпи вакууми. Там, където има празни места, политически играчи се възползват от тях. И второ, амбициите, безлимитните амбиции, гигантските амбиции за нашия терен на господин Пеевски не са новина от 2005-2006 година насам. Просто не са новина. И в момента, в който той има възможност да си явява, той го прави. Стана обаче си невъзможен партньор сега. В същото време... А това е бил възможен. Какво се е променило преди няколко месеца? В същото време тези амбиции стават все по-малко защитими, защото в това ожесточение, което наблюдаваме сега между двете крила на бившото ДПС, за да не казвам имената на новите коалиции, които участват на изборите, покрай това ожесточение определено можем да кажем, че публичният авторитет и репутацията на ДПС спада. Обвиненията, които чуваме
които преди се чуваха от опонентите на ДПС, вече се чуват от хората вътре в самото движение за права и свободи, което прави амбицията им за така официално влизане през парадния вход, както въпросът, се казва, госпожа, Дарева, тук е възможно ли е отново тази коалиция, ма вече може би ще е формална, няма да е неформална, визирам присъствието на Делян Пеевски и хората около него, между ГЕРБ и ППДБ, защото заявките на ППДБ са в момента в никакъв случай. Дори казват и с ГЕРБ не, ако Борисов не се дистанцира и не покаже ясно, че не е в колаборация с Пеевски. Не участва в подобна колаборация. Това са предизборните заявки. Вече, това също е важно да се отбележи. Трябва да отбележим, че вече не се изненадваме от разминаванията, които виждаме между това, което се изрича предизборно и това, което се случва в последствие. Аз пак ще се върна към данните, за да неумението да се произведе мнозинство, което да излъчи редовен кабинет, всъщност седи в центъра на основния ни проблем, който е загубата на доверие, отчуждението, нежеланието да се гласува, все по-ниската легитимност и така нататък. Това е една изключително порочна спирала, която влече изключително много проблеми сред себе си. Именно това, че не може да се реши въпроса с партньорствата, че всички се надпреварват да казват с кого не могат да работят заедно. Това също отблъсква избирателите. Именно това допълнително отблъсква избирателите. За първи път ние социолозите регистрираме, че в момента очакванията, че и сега няма да решат тази задача и да излъчат мнозинство, е доминираща нагласа, която се споделя от над половината от българските избиратели, което каква мотивация имаш ти да гласуваш при положение, че знаеш, че и този път е обречено на неуспех? Господин Харизан, финалните ви думи, към 8-ми избори ли отиваме, прескачайки дори сегашните, или има по-голяма вероятност да има кабинет? Между другото, Костадинов, пак го споменавам, тъй като преди малко си говорих с него, и той каза така в ефир, че този път смята категорично, че ще има кабинет. Може да е за няколко месеца, но ще се умеят да направят кабинет, не визирайки неговата партия. Силно се надяваме да има правителство и то да не е някакво нещо за няколко месеца, нещо временно, а да е правителството, което да управлява държавата така, както се управлява държава и така, както хората заслужават. Единствените виновни за така създавата ситуация в момента са политиците. Единствените виновни са лидерите на партии, които деполитизираха партиите, направиха ги фирми, изпразниха ги от идеология, изпразниха ги от ярки политически послания и хората не чувстват енергията, ухажването, флирта по време на кампания, приятното привличане, мотивацията да отидат да гласуват. Партиите и избирателите в момента в ситуация, избирателите в ролята е някаква красива жена, при която партиите отидат и кажат, че ти изкопая канавка отпред и ще асфалтирам улицата. Колкото е привлекателно това за някаква красива жена в заведение, толкова привлекателно е за избиратели. Или знаеш, че мъжът ти е много краде и е много грозен и гаден. Добре, а това в какъв смисъл трябва да привлича към теб? Трябва да ме зарадва. Да, какво от това? Няма го привличане. Няма го. Точно е енергията. Привличането го няма. Ще ви поканим отново преди финала на кампанията или непосредствено на финала на кампанията, за да видим в рамките на следващите 20 дни какво ще се промени, ако изобщо не ще се промени. Черен лебед. Случайно може да започне да флиртува тези формации. Силно се надяваме, нещо не го виждам. Имаме някакво смягчаване на тона, но като цяло играта на взимен блокаж между, да кажем, ППДБ и ГЕРБ, за които ставаше дума, е игра с нулев резултат. Благодаря ви. Тепърва ще видим. Между другото, мек е тона. Не е като смекчава се, след да. Провала на ротацията. Искам да ви кажа, това е по мое наблюдение. Ще видим. Реклама сега, уважаеми зрители. Останете с нас до 12.